контентата от водата в стандартната и окомплектовка. 7 минути се връзва. Плажният модел може да е на 2 дупки по-отпред. Е тук и тук. Четири, 5 човека, 6 с децата. Много спокойно на глава. Аз лично я ползвам с ниската окомплектовка, както я показахме. Може да я повдигнем, но няма смисъл. Защото по-бързо става и държи повече на вятър, но и така държи. Супова за 10 минути макс.